агнешко дробене. Необходими продукти: 500 грама агнешки дреболии, една чайна чаша и половина ориз, 3-4 връзки зелен лук, 3-4 стръка пресен джоджен, 10-15 листа лапът, 50 мл. Олио, 2 супени лъжици масло, сол, черен пипер, червен пипер. Начин на приготвяне. Сварете агнешките дреболии в леко подсолена вода, докато омекнат. Охладете леко и ги нарежете на ситно. Нарежете пресния лук и лапада. Задушете ги в олиото. Измийте добре ориза под течаща вода. Прибавете го при лука и го запържете, докато стане стъклен. Добавете подправките и ситно нарязаните дреболии. Налейте 4 чаши вода. Може да ползвате бульона от дреболиите. Разбъркайте, докато заври. Прехвърлете ястието в тава и запечете за около час или до готовност на ориза. Ако е необходимо, може да добавите още малко вода, защото всеки ориз поема различно количество. Ястието може да ползвате и за гарнитура към печено агнешко. Да ви е вкусно!